Святи си Богаше, Господи, ние сме ти благодарни от тази възможност и привилегия, Господи, която ни дава на събрание, Бога, да прием, Господи, защото, Господи, знаем, че Ти се вложи с цената на живота, Ти се вложи с същността на живота, Господи, затова Боже, ние идваме пред Тебе, Господи, като казваме, Боже, отричаме се от всичко, Господи, да бъдем достойни, угодни и полезни от Тебе, Боже, се. Боже, само Ти води, Господи, наистина се отречем от това нечестие, Господи, се държаваме до Тебе, Боже. Нека сети Ти, Божия Дух, Господи, да ни подготви в тази насока, Господи. Боже, ние се предаваме на Тебе сега, Господи, търси Твоята воля, оставаме се от Твоите ръце, Господи, и казваме, Боже, и желаем Твоята милост, Господи, да ни окружи, Боже, да ни възстанови, да ни промени, Боже, да ни направи, Господи, Христо подобен. А това, Господи, не само ние да говорим Христови, но и на дела да бъдем, Господи, Христови. Татко Евер Симонец, Татко, благослови си болни тази вечер, Боже, протигни Твоята ръка, Господи, завърши чудото, Боже, на Тебе се надяваме, поваваме, Боже. И някой, ако има помежду нас болни, както пастор, както други, Господи, ако има болни помежду нас, ще имате и кръвта в раните ни с Господи, съвършено изцеление, благословение, възстановление, Господи, защото всичко това беше направено на кръста заради нас. Ние сме свободни и ние сме Ти благодарни, Господи. Благославям сега моите брати и сестри, благославям техните семейства, Боже. Този товар, Господи, който Те има, Господи, Те го носят, Боже, пред Тебе, пред Твоя Голготски кръст, пред Твоя свят престол, Боже, благослава, Боже, пред Тебе, Боже, свят, като знаеш, че Ти си този Бог, който ще помислиш, Бог, който ще отговори, Бог, който ще изследиш, Бог, който ще възстановиш. Благодарим Ти, Боже, че имаме правилното взаимоотношение с Тебе, че имаме само Тебе, Господи, ние не си правим конверно да услужим на други богове. Боже, в сърцата ни, Боже, помогни да не слагаме други неща, които да ги правим като идоложертвени неща, Боже, които да заместят от място в нашия живот. Но само Ти, Господи, святи Боже, Господи, като наш Бог, Господи, само Ти остани живота ни, Боже, Ти царува, Ти обитавай от веки и векова. В името на Исус сега, Господи, благослови Словото Си, Боже, нека Твоето Слово да бъде светлина и храна, Господи, за да може, Боже, да се израсва духовният човек вътре в нас и да дава, Господи, плод. В името на Исус се оставя на Твоите ръце, просим Твоята воля. Амин, Боже, и амин. Слава на Господи. Бъдете благословени, Исус. Слава на Бога. Амин. Брат Паско, брат Янко, при тебе ли, брат Янко? Амин. Брат Янко, там ли е? Тук съм, пасторе. Моли се, брате, една молитва от Ангеле. Давай. Аз съм в България, бе. Давай. Айде от България ще направим. Айде от България. Боже, благодарим Ти за днескашния ден, Господи, за Твоята любов, която нас хората ни спотява, Боже. Благодарим Ти за Твоето Слово, Господи. Той е храна за духът ни, сила за кости ни. Благодарим Ти, Исусе, че Ти умря за нас, за да живеем и за да бъдем спасени. Благодарим Ти, Господи, че ние няма да бъдем на съд, Господи, и преминахме през този смърт. Благодарение на Тебе, Господи. Имаме вечен живот и ние сме щастливи. И поради тая причина, Господи, ние отваряме сърцата си, Господи, тая вечер, Господи, и Те молим за Твоето присъствие и помазание, Господи, да бъде с нас, Господи, за да може да устоим до края, Господи, Татко. Отче, моля се в името на Исуса да благословиш Божия Израел, да благословиш Иран, Господи, и всички президенти, Господи, по планетата за земя, Татко, да им даваш мъдрост, Татко. Моля Те в името на Исус да опаиш всеки един човек, Господи, Татко. Благодарим Ти, че си под контрол всичко, което се случва на тази земя. Благославяме Твоето име, Отче, от сега и до века. Амин. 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 Слава на Бога. Сприте, ако вижте. Слава да бъде Господа. Днеска темата ще бъде Бог е Създател, Бог е Спасител, Бог е Изцелител. Това е като цяло. Но мога да кажа, че когато говорим, че темата към християните е Бог е Твой Създател, Бог е Твой Спасител, Бог е Твой Изцелител. Разбира се, за невярващи хора Бог ще остане и не съдия, когато не вярват в Него. Но сега искам да говорим още, че Бог като Създател. Сега много хора само се чуят откъде е дошъл човек. Сега гледам отново, почнаха от маймуната, не знам с какви философии се градят. Това е свят. Всеки човек наистина има право да вярва каквото си иска. Но не вярваме в това, което така Божия стол. Битие 2.7 казва така. И Господ Бог образува човека. Кой? Бог.
от пръст на земята и вдъхна нозите му духа на живота и човека стана живо същество, жива душа. Това е. Сега, още нещо, което много е силно притчи. 16 ти казва така. Господ се направил всяко нещо за себе си, дали нечестивия, дали на злото. Значи, веднага се казваме, защо е дявол, защо го има дявол, защо има нечестиви духове. Бог знае, всичко е направено от Бога. Всичко видимо и невидимо. Цялото създание е сътворено от Бога. И Бог е Творец и Създателя. И сега, нещо, което е важно. Спомням, че той е Създател на небето и земята, сведи себе си до там, че да стане нашия баща. А нас не е едина толкова, значим Божи чеда. И как стана това виж сега? Също мога да кажа, че Бог е и нашия Спасител. Това е много важно. Сега ще кажа, защо всяка религия има своя концепция за спасението. Всяка религия казва, бъди добър, преди добро, и едва не Бог ще се спаси. Ама не е така. За жалост, в Писание казва така, вашите правени дела са като мръсна дива пред него. Никой не може да се дела спаси. Но Словото Божие казва, че Бог е не само Творец Създател, но Бог е и Спасител. В Исаия 6.11 казва така. Исаия 6.11. Аз съм Господ. И освен мене няма Спасител. Освен мене каяма. Няма друг начин. Така че Бог е Твореца, Бог е Спасителен. Но Бог е и Изцелителя. Сега, в Деяние 20 глава, тук апостол Павел каза много силни думи. 20 глава, 20 стих. Внимавайте на себе си и на цялото стадо, в което святителят ви е поставил епископи, да пасите църквата на Бога. Църквата на кой е църквата? Църквата на Бога, която той придоби със собствената си кръв. Бог придоби църквата с собствената си кръв. Значи, той е Създателя, той е Спасителя. Сега, той е Изцелителя. Сега, какво значи това? Ако някой има нужда от Бога, болен, в немощ, в нужда, трябва да ги към Господа. Псалом 55 казва така. И през един напас, аз ще избавя и ще ме прославиш. В Исаия 15 глава, 26 си казва така. Ако преди да слушаш гласа на Господа своя Бог и вършиш това, което му е угодно, и ще заповедите му и падаш всичките му повеления, не ще те нанесат ни една от болестите, които нанесох върху египетите, защото аз съм Господ, който те изцелявам. Слава да бъде на Господа. А в Псалом 103, виждаме, това са много силни думи. Написано в псалмите, че Бог е същия и днес. Бог не се променя. И Словото Божие казва така. Той е, който прощава всичките грехи, беззакония и изцелява всичките болести. От нас иска да се молим, значи Бог е добър и Бог няма да остави, няма да забрави. В Словото Божие казва, много са немалите праведни, на Господ гледаш в тях. Така че, сега, относно това, че Бог ни познава и Бог знае нашето същество. Няма кой с кой да изненадаме Бога. Всичко е пред Него. Той не познава най-добре, защото той е наш Създател. Той не е направил и той знае какви са нашите способности. И тук сега, Псалом 103 казва така. Псалом 103. Не е постъпил нас пред греховите ни, и той е въздал нас пред беззаконите ни, защото колкото е високо земята от небето, толкова голяма милостта му към уния, които не се боят. Виждате колко голяма милост. Бог е милостив към своето творение, милостив. Защото ако той не казваше всеки грях, никой нямаше да може да спаси. Но каза така, колкото си изток от запада, толкова далеч от нас престъпленията ни. Както баща чай чедата си, така Господ чай уния, които ме се боят. Защото той е познал нашия състав, помни, че ние сме пръст. Той да създаде. Той знае кои сме ние. Той знае по своя си подобие, но той знае какви способности има ние. И понякога се виждаме недостойни. Нормално е. Да, може да викаме, че Божи и сам. Да, но понякога се виждаме, се грешаваме, волни, неволни, приказваме, Господи, прости ме. Но той каза, той е познал нашия став, помни, че ние сме пръст. И да забравим, че той е Твореца, а не сме творението. И много е важно наистина да има право отношение към него. Понякога се вижда хора, които говорят на Бога, че Бог е малкият джоб. Говори се, ти така, едва не Бог чака си да му кажеш какво да направи. Ама чакайте. Той е създател на небето и земята, той е държи цялата вселена на себе. Кой си ти? Малкият човечец. По-скоро се молим за милост, за благодат, за водителство, за мъдрост, а не да молиш Бога. Той е всеки Бог не знае какво да прави. Така че в Еремия вечер сега, Еремия 18 глава, тук има много хубави стихове, които Еремия пише и това са много силни стихове. Каза така, тук е къщата на гранчаря. Каза така, първи стихове сега. Словото, което дойде към Еремия от Господа, стани се с къщата на гранчаря
И там ще ти направи да чуеш словата ми. Сега ще коя връзка с темата. Тогава следвах към къщата на гранчаря и ето той работеше на колелото си. И ако съдът, който правеше от Дина, се развалише тъгата на гранчаря, той го правеше на друг съд, каквото се вижда угодно да го направи. Виждам, че гранчаря прави от съда това, което той промисля. Ама не както ти искаш ти. Понякога ни казваме, от този ще става, чакай. Всеки един човек е Божие творение. Бог направи какъвто е. Така че нямаме право да осъждаме кой какъв е. По-скоро кажем, Господи, дай ни мъдрост да промениме Исус да бъде изобразен в нас, да бъде не съсея в небето. Това е целта. Той отвън към фасадата, тя ще се мине. И каза така, тогава Господь слово дойде към мене, Домен Зелев, не мога ли да направя с вас, както този гранчар каза Господ? И каза така, както направи този гранчар, ето както е гнината в ръката му на гранчаря, така сте и вие, Домен Зелев, в моята ръка. Както е гнината в ръката на гранчаря, така е. Значи, тук го виждам, че Бог прави каквото си иска. Бог е създател, Бог е творец, Бог е съдържател. Така че наистина трябва да знаем, че всичко е пред Господа. И сега, въпросът е какво е твоето отношение към творението, като творение, към Твореца и Създателя. Защото вижте, понякога, едва не, казах преди малко, много хора се примеряват Бога до човека. Едва не Бог е тук някъде до нас и какво си кажем, той ще прави Бог. Не е така. По-скоро се моли Бог да ти даде мъдрост. Иска нещо да се молиш, което е по Божията воля. И ако според него той ще го направи. Така че има много така неправилно отношение, че едва не Бог стои на чака. Бог стои чака и който се скъми, едва не той ще да свърши. Това е голяма грешка. Да, за Бог няма нищо възможно, но Бог иска неговите деца да го търсят. Се приближат към него, да разбират неговата воля. И Яков каза, ако някой не стига мъдрост, нека просто с вяра. Сега, единствен начин, по който може да примем при Бога е чрез вяра. Може да бъдеш много добър в много неща в този свят. Може да си много способен в много неща. Може да си много умен според цената на този свят. Но това, което Бог цени е вярата. Ние да висим при него чрез вяра. Той свят вие с виждане. С него нещата се определят с вяра. Евреи и Ляни ще изказват така. А без вяра не е възможно човек да угоди на Бога. Но всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Бог възнаграждава тия, които го търсят. Значи, виждаме, че единствен начин, по който човек може да бъде при Бога, е чрез вяра. Някой може, чул съм хора, които казват, ако сега трепне онова листо, ако сега нищо, ще повярвам в Бога. Ама няма се. Бог не работи така. Исус каза на Марта и Мария, ако повярваш, ще видиш Божията слава. Ако повярваш, няма друг начин. Сега, дали в Йоан 3:36, Исус говори, той е радикален, така поставя човека пред дилемата. Каза така, който вярва в Сина, има вечен живот. А който не слуша Сина, няма да е живот на Божия гняв остава върху него. Виждаме, че ето, Сина е пред нас, към на кръста, там четем, на Голгота. Гробът е празен, той мре възкръсна, той е пред нас. Със вяра го приеме. Който го приема, ще бъде спасен. Който ти приема, ще бъде хвърлен в ада. Това е истината. И ако някой каза, ама чакай сега, аз не искам да видя да пипна. То ма каже, тук не да пипна. Няма стая работа. И днес много хора искат да видят нещо специално. Няма по-специално. Той го направи по-специалното. Той на кръста е самия себе си за нас. Какво направи повече за нас? Да е самия себе си. Той умря, за да живеем ние. Възкръсна, да имаме надежда за небето. Гробът е празен, това е един апел към хората. Сега, Библията говори, че човек може да бъде съд за почтена употреба и съд за непочтена употреба. Това е нещо. Тук много говоря да развие сега. Така че човек е създаден на земя. И така ще живее живота. Въпросът е какъв ще го живееш. За човек, който няма алтернатива, ден за ден, или като човек, който вярва за небето и знае, че името е записано там. Знаете, когато са Филипени, апостол Павел каза така, защото нашето гражданство е на небесата, откъдето чакаме спасение. Нашето гражданство е там. Помните, когато апостол учениците дойдоха при Христос и казаха, Господи, в Твоето име безсъдници се покоряват. Стават много неща. И тогава Исус им каза, не се радите за тези неща, които стават на тази земя. Радите, че имената ви са написани в небесата. Това е нашата радост. И сега, какъв съд си пред Бога? Зависи от самия тебе. Относно това, че Бог е съвършен, някой ще каже, ако Бог решава човека да съвършен, Бог няма да греши. Вижте, Бог да прави човека добър, но човека сам избира как да положи живот в цялата земя. И сега, тук ще ви кажа защо. Ще ти представям сега само накратко. Иглесиаст 3 глава
11 казва така. Екклесиаст 3:11. Така. Той е направил, става дума за Бог, той е направил всяко нещо хубаво на времето му. Положил и вечността в техни сърца. Вижте, тук вижте вътре в човешко сърце. И после казва така, без обаче да може човек да издире от начало до край делото, което е извършил Бог. Бог е положил вечността в човека. Но въпросът е, тази вечност, къде ще отидеш? Дали ще при Бога вечен живот или на вечни мъки. Това е самата истина. И тази Исус е човек. И какъв съд си ти? Това е твоят избор. Има хора, които казват, аз сега искам да живея, искам да ям да пия, не мога нищо да казват, добре, това е твоят избор. Но има хора, които казват, аз искам да бъда спасен, искам да имам вечен живот, искам да живея с Господа, приемам Бога с вяра, това е избора. Така че, при всеки човек стои избор, какъв избор прави за себе си. И сега, искам да положа в Словото Божие, в Тимотей, самия апостол Павел, сега, самия апостол Павел в Тимотей казва така, тук дава една алегория за един съд, за един дом. Така в един дом има всякакви съдове. Има съдове, които са почтена употреба и непочтена. Така и говори като цяло и човечество. Във 2 Тимотей, 2 глава, 20-21 казва така. А в един дом съдовете не са само златни и стебърни, но дървени и пръстени. И не са за почтена употреба, а другите не почтена. Прочее, ако някой очисти себе си от тези заблуждения, той ще бъде съд за почтена употреба, осветен, полезен за стопанина, приготвен на всяко добро дело. Виждаме, че има някой, който човек трябва да очисти от себе си. Има някой, който трябва да отпаднат, да може Бог да състане в нас и да му употреби за него дело. Но това е твоето решение, моето решение. Ще кажа, защо има хора, които идват при Бога, приемат Бога, но продължават да карат пак по своите си неща и едва не Бог как да го употреби. Те продължават да ходят в своите пътища, с пак своите идеи, пак всичко свое, както те знаят. И Бог остава като някакъв щника в техния дом, в техния живот. Както стана с Марта. Марта покани Исус сама, проживя шета. Така става при нея с много християни. Канят Христос в своя живот, но продължава да свърши своите работи. Бог иска посвещение. Посвещение всичко. Защото Словото Божие каза, не се притеснявайте, какво ще ете, какво ще пиете, какво ще обичате. Търсите първо Неговото царство и Неговата правда, всичко останало ще се прави. И тук Словото Божие сега. Исаия каза така, ти си отец, а ние сме гнината. Това е много силен стих. Исаия 64:8, ще прочитам само стих, извинявайте. Исаия 64:8 каза така. Така. Но сега, Господи, ти си наш отец, ние сме гнината, а ти си гранчарят. И всички сме дел на твоята ръка. Колко ясно каза. Той е създател, той е оформил всеки един човек. Той е твореца. Много хора се питат, ама как е човека, откъде е дошъл човека? Ама какъв е смисъл човешкия живот? Ама какво ще стане сега, как да живеем? Ама това е всичко написано. Бог е твой създател. Словото Божие казва, че Бог е създал човека себе си. Да общува с него и да бъде с него в небето. Това е истината. Но хората измислиха много неща. Що? Дявол изкушава. След да изкушава. И хората са пред дилемата. Как да живеят? Някой казват, я ще пи, това е живота. Други казват, не, това не е живота. Има вечен живот. После човек избира. Сега казвам, ти си гранчарят, ние сме гняната. Тук горе като село. Но в Новия Завет виждаме една по-голяма близост между Бога и към нас. В едно 20 казва така, а на ние, които го приеха, Бог даде право да рекат Божи чеда. Не само творение, не само глина, вече Божи деца. А Твореца, Създател е нашия баща. Една голяма, много близост. И сега, това е много важно, което е. И Словото Божие казва, че той не познава. Това е нещо много важно. И той каза, помни нашия състав. И Словото Божие казва, че и ние вижте в Коринтия 15 глава, ще прочитам него си само накратко. Тук наистина дава. Бог те познава, вижте, никой не може да изненада Бога. И Бог никой не може да изненада от нас. Той знае кои сме ние. Вижте, но каза така, в Коринтия 15 глава, 67 си казва така, първи човек от земята, пръстен, втори човек от небето. Вече втори човек какво става, от небето, новия човек. И казва така, после 50 си казва така, а това казвам, братя, че плът и кръв не може да се Божие царство, нито книгата на съзидание нетлената. На друго място, в Екклесиаст, Словото Божие казва, пръста ще се върне отново пръста, откъдето ушла, а духа ще се върне при този, който го е дал. Толкова ясно му казва. Ма кога ще стане? Как ще стане? Бог знае. Бог е поставил граници. Всеки човек
ще премине през живота и ще лечи при него. Въпросът е да ми вяра, един човек с него. И сега, той е гранчарът, а ние сме глината. Той е бащата, ние сме децата му. И сега, и тук влюбне още нещо, което много важно каза, гранчарът няма ли власт над глината? Може да каже някой да Бог е суверенен. Може някой да му каже какво да прави, какво да не прави. Бог знае какво да прави, виж си какво знаеш. Човек трябва да се смири и да каже, Боже, нека да бъде Твоята воля. И каза така, но, човече, ти кой си, ще отговаряш против Бога. Направеното нещо ще рече на онзи, който го направил, що си направил така, бе? Що си така направил? Един гранчарят няма власт над глината с част от буцата, същата буца да направи съд за почтена, а за част да не почне от теб. Той е създател, той е твореца. Кой ще му каже? Но така понякога хората се припират и не знаят по-добре от Бога, какво да прави. Вижте, по-добре от нас да сменим пред Господа. А Божията воля се изразява в Словото Божие. Той Бог изразява ясно. Така че човек, когато иска да разбие Словото на Бога, иска да бъде близко до Бога, Бог му дава тази възможност. Вижте, в Словото Божие така. В 1 Тимотей 2 казва така. Бог, който иска да се спасе всички човеци. Значи, Създателя иска цялото създание творение да бъде спасено. Това е Божията воля. И какво да си по-сега сега? Как ще спасят? И да стигнат до познаване на истината. Сега дума истината коя е? Ще си грешник, аз съм грешник. Истината е, че Бог е свят, защото дойде умре за греха на целия свят. Умре възкъсна. Той ще върна там в небето. Той умре вместо нас. Умре за нас да можем да имаме живот чрез него. Това е истината. И Словото Божие казва така, защото има само един Бог, един когато е между Бога и човека, човек Христос Исус. Това е нашата надежда. И сега, въпросът е, от тук, знаете, ценичи неща, коя е надежда за човека? Надеждата е покаянието. Виждаме колко елементарно. Покаянието в деня 17 апостол Павел каза така. Бог прочее, без да държи бележка за времето на вашето невежество, заповядва на всички хора, на всеки се покаят. Това е интересна работа. Пътят към небето е само един. Няма втори път. Само покаяние. Покаяме се, Бог ни прощава, очистена греховете, в вредите семенска така, и греховете, и беззаконията ми няма да помня за винаги. Не, че Бог не може да помня, не, че може да забравя. Бог не иска да има нищо в своето минало. Иска да забравиш ти. В Исаия, 2.16 казва така. Ах, тази опърничост, гранчарят ще се щири за глина, направеното ще рече на онзи, който го направил, той не им е направил. Или изработеното ще рече на онзи, който го е направил, той няма разум. Мисля, кой ще го стане тук сега. Понякога хората казват, няма Бог. Кой е? Няма Бог. Едва не, аз съм начал от маймуната, едва не. От съществуването на Бога. И ако питаш ако откъде е дошъл, и той не знае откъде е дошъл, обаче Бог няма. И понякога, когато каже човек няма Бог, той няма никакви скрупули. Живее без няма страх от Господа и живее в грях. Няма спирачки, няма критерии, който да го притега, кое е добро, кое е. Той само преди своя живот. И за жалост това става понякога с творението на Господа. И Бог застава така, че Бог забавя времената, точно поради това забавя времената, да могат да дадат много повече хора на покаяние. И сега, Исаия 65.9 каза така. Исаия 65.9. Четеме много сигурно да вижте в Словото Божие има там, оттам Бог не дава вяра, слава да ви на Господа. Да. Горко на онзи, който се препира със Създателя си. Черепката на глината черепи ще рече на кълта на този, който го дава образ. Какво правиш? Ще рече на изявите си на тебе, той няма ръце. Сега да вижте какво става. Понякога хората казват, къде е Бог? Как направил Бог? Защо така е? Понякога задават много въпроси и не имат отгоре. Искам да кажа, че вижте, Бог е Създателя, Бог е Твореца, Бог е Съдържателя. И Бог Словото Божие казва, че Бог иска хората да спасят. Именно поради това да се времената. И тук в Матея 25 глава има много хубав стих, който така, че той е направил ада и огненото езеро не за човека. Словото Божие казва така, вижте, Матея 25 глава 61. Тогава рече на тези, които са от лявата страна, идите от мене, вие проклети във вечния огън, приготвен за дявола и за неговите ангели. Вечният огън, ада,
Огнен Теос е приготвен за дявола и падналите ангели, не за човека. Но хората, които отхвърлят Бога, които отхвърлят спасението и казват, няма Бог, няма спасение, няма живот, и не отиват там, именно поради своето неверие, поради своя бунт. И това е страшно. Вижте сега. А относно това, че Бог не обича, като Негово творение, Бог забавя времената, забавя, да може повече хора да от при Него, повече хора да дадат спасение. Вижте, в 1 Петро 2.9 каза така. 2.9. Вие обаче сте избран народ, царство, свещенство, свят народ, люди, които Бог придоби, за да възвестява превъзходството на този, който е призван от тъмнината в своята чест светлина. Бог не призва при себе си да ордина, спасина, дай ни своята светлина в нас, да можем, чрез това, което ни е дал, да можем да отидем при хората и да им показваме истината и да им кажем, че има Бог, че има спасение, че има вечен живот. И това е много важно. И сега, относно това, че Бог наистина забавя времето. Ще ви кажа, защо при него хората казват, къде е Бог? Защо не става това, което е писано? Всичко чака сега, това е храма, да се антихрист и да не бързаме всичко. Ама Бог не бърза. Бог не бърза. Защо? Ще кажа така. Господ не забавя това, което е обещал. Според как някак смятат бавенето. Но заради вас търпи за дълго време. Понеже не иска да повидят никой, но всички дадат на покаяние. Бог не иска да повидят. Значи със всеки измерен Бог дава шанс на човечество. Шанс за покаяние. Всеки измерен шанс за покаяние всеки човек. Така че това е Божия милост. Сега в Стария Завет вижте, Бог избра един народ, Израел, в Стария Завет. И наистина, в Изход 19 глава, 5 стих, Бог им казва, още сега, много интересно сега. Той каза, помните как го приведах при себе си? Това е много интересно. Носи им каза на ордови крила, да реда при себе си. И каза така, вие видяхте какво строих на египтяните и как вас носих на ордови крила и доведаха при себе си. И тъй, ако наистина слушате гласа ми и пазите завета ми, то повече всички народи ще бъдете мой избран народ, защото мой целият свят. Той аз им казвам, видях какво правих на египтяните заради вас. Вас се избрах. Това е Божия милост. Обаче днес Божият избор не е само върху Израел. Вече Божият избор се разширява. Всеки един, който приеме Христос, става част от църквата Христова. Вече няма значение дали си юдеин, дали си езичник. Всички имаме, че един да се Бога чрез Христос. И сега, Ефесяни казва как става това, вижте. Ефесяни 2.13 казва така. Ефесяни 2.13. А сега в Христа Исуса, вие, които някога сте били далеч, става дума за езичниците. Всички езичници сте били далеч от Господа. Докато евреите бяха близко до Бога, те бяха били един народ. Езичниците бяха далеч. Сега вече така, ви се поставени близо, чрез кръвта на Христа. Чрез кръвта на Христа всеки човек има достъп до небето. Какво да така? Защото чрез него, иначе другите има своя достъп при Отца в един дух. Слава да бъде на Господа. И вече в Новия Завет, Божия народ, това е църквата. Църквата на Бога, това е Божия народ. Гранчария е Бог. Глината, кълта, това е грешното и загубено човечество. Това е глината. Обаче Бог взима тая глина и прави, става вече Христова църква. И ако до вчера сме били грешници по точка Мада, приема Христос, ние вече ставаме Божии деца. Нещо повече. Словото Божие казва, той иска да бъдем съдове за почтена употреба. Това говори за нещо, което трябва да правиш, не само да си. Има разлика да бъдеш само нещо, има разлика да правиш нещо. И вижте сега, в Словото Божие казва, какъв е начин, казва така. Проче, ако някой очисти себе си, тук говорим, че вече това е нашия ангажимент, да очистим себе от всякакви заблуди, от отвлечения, от квас, всяко нещо, което ни пречи да бъдем близко до Бога. И казва така, но отделай младежки си страсти и заедно с тези, които призовават Господа да са чисто сърце, седа е правата, верата, любовта, мира. Слава да бъде на Господа. Виждаме, че има наистина вече алтернатива. Алтернативата е да следваме Христос, да очистим себе си от различни предразсъдъци. Много хора казват, ама сега ако Бог ще става това или това, ама ще става. Много хора търсят, как да кажем, нямат въпроса на много неща. Аз също имам и въпроса на много неща, но знам, че отговоря в Бога. В Второзаконие 29 така, скритото принадлежи на Господ нашия Бог, а откритото принадлежи на нас. Бог не дава достатъчно това, което е необходимо. Бог каза, аз съм Твореца. Аз сам създадах. Вие сте мои творение. После, Адам и се грешиха. Греха принесли човеци. Другата част, Бог даде закона чрез Моисей.
Да може закон така да ги озапти малко, но това не стана, нищо не стана. Законът само показва колко човек е грешен, но не променя човека. Бог спрати Христос от небето, който умре за греха на целия свят. Той каза, знам, че си грешни, аз умре заради вашите грехове. Умре и възкъсна. И си бъде така, че всеки един, който призве името Господне, ще бъде спасен. Той е пътят към небето. Слава да бъде Господа. И сега, Словото прека, ако някой очисти себе си от тия заблуждения, сега, ще прочетете няколко стиха, за какво става точно въпрос. С стихове да говорим. Първите му 4:7 казва така. Ще прочетете няколко стиха, без да разсъждавам много от тях. А отхвърли скверните и бабешки басни и обучавай себе си благочестие. Вижте, внимавайте, понякога хората едва не омалъжават самата истина. Правят какви ли не фалшиви учения, философии и красиви неща, само да подмамят хората, да тръгнат сподели тях. Следвайте истината, това е разбител, истината, само тя ще бъде към небето. Исус каза, ще познаете истината и истината ще направи свободния. А ако сината служи, бъдете не свободния. Тези вицове, тези там красиви неща, алаба, те се приказват много. Но Библията каза, отхвърля такива неща, отхвърля ги. Това са неща, които ходят хората в заблуда, с които човек трябва да се пази. После 1 Тимотей 6 глава, от 3-5 казва така. И ако някой предава друго учение, не се съобразява с здравето име на нашия Господ Христос и учението, което е съгласно с благочестието, той се е разгордял и не знае нищо, а има болничева охота за разискването и припиране на нищожности, от които произвеждат завист, разпри, хули, лукави, подозрения, крамоли между човеците с разлетен ум и лишени от истината, които мислят, че благочестието е сърце печалба, а благочестие задоволство е голяма печалба. Вижте, никога човек не трябва да заблуждава, че тъй след Господа едва вече ще благословява, ще преуспява, ще става вече разберете, Господа един да не избави от този свят, да не избави. А много хора искат да имат много бочка. Аз съм християн. Чул съм учения, които така. Бог е богат Бог. Богатия Бог е да. Ти Божи ти си. Що си беден? И тръгват в тази сфера карат хората в една заблуда. Разберете ме. Бог дойде да не избява от този свят. И важно е сега да ходим в благочестие. А то са тези вид учения, Словото Божие казва да пазим себе си. И 2 Тимотей 3:13, а нещите човеци, измамници ще се улучшават повече и повече, като мамите бъдат мамени. Знаете колко време там жава, толкова измамници се улучшават и те. И тази трябва да бъде внимателна в тези неща. А в Тит 3:9 казва така. Тит 3:9. Отбягвай глупавите рискване, радословие, приперни и карай се относно закона, защото те са безполезни и суетни. Понякога има хора, които хващат нещо от някъде и да почват чувъркат и едва не дълбаят. Ама чакай. Спи се човек. Замисли се това, което мислиш, че е добро. Дали се чуи за някакво заседание, дали има някаква полза за някакво нещо. И понякога винаги такива силата до припирение, до раздойни, до разцепление. Затова е хубаво да се човек да расте в благочестие. Че Словото Божие расте върху проповеда, това, което Бог казва, де търси нещо, което наистина би вървало към разделение. Сега, тук каза в Исаия 51 така, очистете вие, които носите съдите Господния. Сега, какво значи това? В Словото Божие Бог казва, че ние си храм на Бога. Да ми става. 1 Тимотей 3:16 казва така, и ни казва, че вие си храм на Бога, защото Бог живее в вас, Духът живее в нас. Ако ти аз сме храм на Бога, вече каква е следващата стъпка? Исаия 52:11 казва така. Исаия 52:11. Оттеглете се, става дума, отделете се от света от греха. Отделете се, излезте от там и не си да придете нечисто. Излезте от него, очистете вие, които носите своите Господни. Гледайте ме сега, преди предговорихме, ако Бог живее в нас, и живеем в Бога, нека да пазим себе си, да не се скоряваме от този свят, да кажем, Господи, помогнем наистина, живейки от този свят, да опази себе си чист. Наистина, това е да се нависи на тези неща. И Словото, когато е съдите Господни, Словото пък казва, че ние сме храм на Бога. Бог живее в нас и трябва да има наистина вече съвсем друго отношение към света, който живеем. И вижте сега, в Коринтяни казва така, в Коринтяни 3:16. В Коринтяни
16 казва така. Не знаете, че си храм на Бога и че Божия дух живее в вас. И това е наистина много силно. Бог живее в нас, наистина. Нека наистина, когато никой не забравя това нещо. Понякога наистина може да стават някои неща в живота ти. Да преминаваш през болести, през страдания. Знай, че Той живее в тебе. И на Него не му е равносилно това, което става с тебе. Наистина Той иска да се молим, да знаеш, че няма да се. Той знае как да наприведе през всяко не изпитае, през всяка трудност. И тук Словото Божие казва така. 6 глава в 2 Коринтини, 17 казва така. Излезте се тех от се казва Господ, не се да придоя чисто. Аз ще я приема и ще бъда отец и вие ще бъдете синове и дъщери, казва Симеон Богдъжа. Виждаме, че сега Бог иска. На практика ние сме Негови деца, но и с живота си да покажем в тези сърче, сме такива в славата Божия. И тук наистина много важно човек да бъде съд за почтена употреба. И тук говори така, осветен, полезен на стопанина, приготвен за всяко добро дело. Значи, вижте какво става сега тук. Тук не знаеш едва не, само се отделя вкъщи, тук съм християн, вече мога така ще сплатя клетката, цяло ще е вкъщи. Не, чакай. Господ така, ти си съд за почтена употреба. Бог се да те употреби за нещо. Обаче ти ако си само искаш да мърдиш, не искаш да правиш, така ще отидеш. Ще кажеш, Господи, аз не разбрах. Моли се на Господа, Бог се наистина казал осветен. И трябва да разберем, че Господ дойде на тази земя, да не вече живот до същото време и да ни покаже кое е това, което е ценно в този свят. Да бъдем светлина и сол в този свят с хората, които не е поставил. И той казва така, защото сме Негово творение, създадени в Христа Исуса за добри дела, в които Бог отнапред на да ходим. Значи Бог знае кой през който трябва да премине. Знае какво може да прави. Искам да ви кажа понеция. Всеки от нас е сега на църква и във вярата, преди че някой ме казал за Господа. И представете си колко хора има около нас, които са в този свят, които не познават Господа и имат нужда от благата вест. Но ако няма кой да им каже, и тези хора така ще се отиват. Това е много важно да бъдем активни. Да споделим благата вест. А именно, когато се екипираме чрез Божие Слово и когато сме готови за Господа, той знае как да му употреби. Няма проблем в това отношение. Понякога съм чувал хора, аз не мога да говоря, аз ще мога приказвам, бързо говоря. Понякога заекам. Това няма никакво значение. Въпросът е, Бог каза, бъди верен. Бъди верен на Господа, Моисей казаше, Господи, аз не мога да заекам. Знаме, първият пророк, аз заекам. Гидеон каза, аз съм най-малкия, не мога. Всеки каза, аз не мога. Ама чакай, тук не става да можеш ти. Въпросът е да бъдеш верен на Господа. Бог да употребява. И как става? Виж, това става именно чрез Словото Божие. Цялото писание Бог вдъхновено, полезно за полка, за извлечение, за поправяне, за наставление на правата, за да бъде Божий човек усъвършенстван. Това е Слово Божие. Съвършено приготвен за всяко добро дело. Словото Божие на подготвя. Когато го четем, когато го приемем, когато чуем проповеди, когато се насърчаваме, когато приемем самото Слово Божие, то да променя. И много път съм чувал хора, които казват, брат Фари, отидах там при невярващ да говоря, каквито ми говориш, те не бяха моите думи. Да, това са Божиите думи. Когато ти харчваш себе си, Бог го употребява в определеното време. Защото Словото Божие казва в Колосяни, Христовото Слово да се селява вас богато. Отчет с псалми и химни. Словото Божие да влиза в нас. Да влиза. И когато има възможност, Бог не дава вече това Слово, което е в нас, да излиза от нас. И тогава не се мисля чудо ми как става. Да, това го прави Бог. Чрез Святия Дух. Слава да бъде на Господа. И сега, от нас зависи наистина, така сте очи ще кажа, защото пък нека очистим себе си от всяка плътска и духовна чистота. Бог държи, че неговите деца да бъдат святи. Значи няма ще кажа, защо представете сега, а ще кажа, защо бях в една църква преди време, преди много години. И църквата, там имаше местен лидер, дякон. И аз стоях да проповядвам. Аз стоях неделя, представете се проповядваше, що е там. Казвам като пример сега. И идем по една църквата, както беше пълна, започва да слаба. Викам хората, какво става така? Те мълчат, ще казват. Викам, не е става нищо така. Той става, вече 60 година, отивам там, църквата беше пълна и пълна усещам нещо става. Викам, нещо става тук в тази църква. И пълна питах една жена, сега каза, брат, ще кажем какво това. Нашия каза, лидер каза тук, всеки ден се напива в кръчмата, напива се, пада под масата и нашите мъже го виждат, каза там. И казват, вие отивате при него, той ще участва на църква, ще на вяра. И мъжете ни кажат, напускат църква при него.
И аз изкарах и към брат и лодка сега ти. Той стана червен. Така и така, верно ли това? Така каза и верно, каза истина. Верно намери глава. Викам, какво ще правим сега? И той ще се покая, каза, добре. Покая се пред Господа. Обаче мина месец същата работа. Знаете по всеко стана. Мина месец изпадна получи удар и последно така беше къса като пъзна. Ако да кажа, Бог поругаем не бива, разбирайте ме. Когато неш Божия път, внимавай, това е тесен път. И ако човек, наистина, Бог те е послал нека да проповядваш, да водиш общение, внимавай какъв живот живееш. Някакъв живот живееш. Аз ще се бил свидетел на това, как човека беше здрав, бидимайки изпадна, направиха му операция на главата, оттам изпадна в кома и така се отиде. Здрав прав човек, защото поругаваше Божието име. Хората казаха, такива ли заращи пастори като този? Вижте сега, Словото Божие каза така, това е последен стих. И тъй, възумени, като имаме тия обещания, нека очистим себе си от всяка плътска и духовна чистота, като се усъвършенстваме в святост си страх от Бога. Виждаме какво сега. Словото Божие каза, наистина. Спри, Митко, спри това, микрофона. И той сигнал се каза, като имаме тия обещания, Бог наше баща, ние сме негови деца, каза, нека учим себе си. Всеки знае своите слабости, всеки знае своите проси, всеки знае къде му слаб, така, има нещо, което вас възпрепятства и изкушава. Нека да внимаваме в тези неща. И каза, като всяка пътска духовна неща, като се усъвършенстваме, тя да вървим напред. Така че Бог да си се вижда желанието всеки от нас, Бог да ни помни сега, да му стане верни до край, да очистим себе си от всяка нечистота и да бъдем верни, за да му служим. Нека Бог да благослови. Гале! Нека се помолим. Свети небесни Татко, от Тебе си може в този час. Бог да си прекрасен ден. Тази емоция, който Ти свети Господи, за Словото, което е към нас. Не се те моли, свети Господи,